This is David. Say hi, David. This is Rosemary. Lindsay is here. And Rosemary is talking. This is Julia here. Никой не седи тук. Това е секретарка тук. Ето пак с наша Виктория. Тук имаме. Тук е една стая за всякакви неща. Тук коридора продължава. Тук има кухничка. Но сега е затрупано с неща за... Има Lindsay there. Hi Nora. Hello. I'm showing my mom where I work. Oh, hi. They would be in that back closet under the stairs, and they were. I think there was some left. Тук е отзад паркинга. Това е сградата, продължава тук. Паркинга е тук отзад. Там има друга сграда малка. Там има още един паркинг. Шума, защото тук е местата. Там излиза улицата, голямата улица. Тук имаме сградата. Тук са стълбите за втория етаж. Тоалетните са тук. Имаме чешмички. Тук е другата част с офисите. I'm showing 909-392-6788 and 714-469-8830. И тук идваме пак в фоайето. Стълбите на втория етаж е обхвата. Секретарката е тук. Елхата се нареди много красива. Голяма. Тук ще има банкет до вечера. Всичкото са много красиви. Всичкото свети. Елхата. Красота. И така, значи моя офис е от тук, от тази врата се влиза. Тук е друг офис и масите са за банкета до вечера.